Днес Селин имаше една много специална изненада от Бамбуки. В сайта на Бамбуки може да откриете подбрани, качествени и красиви вещи за ежедневието ви с малко дете. А сега нека да видим съдържанието на нашата кутия. Първото нещо, което откриваме, е тази много сладка кутия за храна от марката Lilywood. А второто нещо е отново от същата марка бутилка за вода. Бутилката е удароустойчива с непропусклив капак и халка за носене, която я прави много практична и чудесна за детската градина. Последното и най-важно нещо в тази кутия е раницата от Milky Kiss. Тя ще освежи деня на мълчуганите със своите цветове, съчетани в игрива комбинация. Тази раница включва голямо основно отделение с двойно затваряне с цип и предлага много място за всичките неща за детската градина. Плюс има и преден джоб с цип, който осигурява допълнително съхранение за малките предмети. През рамките могат да се регулират и осигуряват максимален комфорт, докато розовата дръжка в горната част предлага допълнително удобство при носене. И ето така изглежда вече нашата готова раничка за детската градина. Пълна е с всичко необходимо за едно усмихнато начало. А вие може да разгледате сайта на Бамбуки, за да разгледате и другите модели.